честно, тия хора. Те не ми се случва. Те хората не случайно са го забранили на мости на Азис да не се изпреварва. Защото там има ограничено разстояние, не може да изпреварва. Не е виновен на колата, нито мотора е виновен, за трудното устройство. Аз не се взел на мотора. Ама е присъл. Ей, гледай. Какво ще идем? Ух! Това пак вози, това вози 50 човека. Бойни часа, ама знае ли че може въобще да ни спазни нищо? Тая на лозата наш прави. Той вика ти свинява. О, е проклета. Те ли? О. Тото месец, то днеска 20 години. А, имаш приз за другия. За Коледа? Годината са изтърхаля почти. Какие намерения има? Преди че купили 5 кубика дърва. Те ли? Подготвиха се, преди че бяха взели още. Майко да не иска да отива да ги носим. А, не, всичко е готово. Те ли? Нацепени, прибране. Така се прибране, ама майко. Давай срещу буса. Ма не, чакай, че виждаш камиона, ама пред камиона има ли нещо, няма нещо? Тук твърди са в левата лента. А, има, има, има. Пред камиона дали има? Голема дрима, аз не бързвам, който бърза има и 70 ограничения. Тъй, че я е който бърза. Не знам, какво гледах сега, не знам дали истина, нали го виждаш, както виждаш този камион? Да. И отзад има едно като видео стена и това зад него вижда да пред дали има коли. Смятай, не, това е хубаво. Е, сега в случая на завоя се вижда, че няма. Не. Ама вече не прекъсна. Ама не, тук на завоя, тук като когато това ще да е, няма смел... да нямам смелост да се нацеля в отсрещния. Паче, твой колега не е ли ходил с колелото го там? Гърция, Турция. Една кръчка е там. Седове на Мадарския, помни. Ти трябва бачи, за да се разсърсиш там с кръв. Аз най-мога да си не помогнеш. Видях вчера. Не ми телефон. Аз съм къде си ти загуби телефона в колата? В Чали. Ти като видиш, не е ти интересно. Но няма ли проблем с мамата? То не има, обаче се връща. Да, важно се. Той беше на ел да изпреварва.
Я ще като тръгна, той продължи с мене. Оня другия е остана. Оня не се изпреварва в момента. Мадара, не е ли наблизо там? Да. Еми, иначе сигурно и за той. Мадара. Но от името на града. Не се трябваше май някъде в дясно. Да, но ние баше е сега след някой дяд. Хау! Бах, ти се пупне направо. Попрати как Никито. Направо Никито, че уми врата, бе. Да, верно. Ники, не ти ли е лошо? Ето ще ме дуби от зрелката. Аз съм се закопчал. Леко се изсипи жуби. Се натрово. Ръхо, дига цега и мапа. Цонков, още ли е там Цонков? Още беше на матча. Той сега може да се върне вече, бе го няма нас. То... Сашка, бе? Майляй, бе, че гледа. Бе, не са. Динамика са. Две, три години беше, че взема само... Цигани? Не, бе, само цигани. Приемат само, които завършили Михайловка или там. Да. Вече и цикли си. Вече не сега в момента не приемат, пак защото няма работа. Не, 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 там... Имаш някакъв. И Камилия не ще да взема брак. Ня хора. Ще моите пичо и бягат на пъпъка. Моя седмица като бях на доктор Борис Хиро. Да се усетят малко. През твърдите се ли ще мина точно? През сред центъра да е. Дур! На чист български казано. Надясно няма никой. Да, давай нашето. Майко да ни чуват. Това е кагана, трябва да го видим по-нататък. По той ще го затворя по-нататък. Майко да ни чуят, лошо ми е. Да ти е лошо и за клуба, ама дай са цигани. Майко ще наповръщам, спирай парно. Аз го спрях, ба. Аз моят съм си го дал, който не му харесва. А, не, не, не го дават. Дано? Не, не го дават, чак в сед среда. 13 градуса го дават. Гурковски мангал. Гурковски. Татка за Търново беше. Не бе, той долу по-проход и дойде към Търново. Въпросът е, че излиза вече на Лясковец ли, на какво беше? Някой не е, защото им в Търново. Кога ще им найдете в ЦСКА? А Димит, да навръг Димит. Кога ще погледна да ти беру е ЦСКА с Аркен? Дали бе? А кога ти? Ако ще е псилата. Може да са го променили бе? Че мога... Тото явно го не, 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 няма да е в 5. Колко сме мача? Виши в 8 май, или 4 в 8 е. Аз го четах една вечер. Гад бяхме на той. На коя дата? Събота или неделя, бе? Неделя май. Другата седмица. На 20. Да, не, другата ли цикла? Май, тук да ни чуват. О, към мен е една диск. 8 часа... Не може на ток, че не може да вземе планта да назакара. Реджепа? Етър, кога бях се скана? 26 октомври? На Димитров ден, точно преди изборите. Да, ще да гласувам с 30. Уя. Аз втори път няма да иде и ще ме изключат по писта. Нямам.
Един българин от патрата, който да надължа до гарата. Да, да, за... който ще го командва още с А, то сега е за кмет, нали? А? Сега е за кмет. Да. Е, значи не е толкова за дама. Тя е ясно кой ще спечели. Кмет е избран предварително. Кой да кажи... Галина Стояна беше? Знаеш ми мишки са кандидират, не са като дело. Ето на бара на зелено са кандидират. Стига, бе! А, точно. Малко. Няма кой ще... Няма кой да се бъде Галина Стояна. Ако даш пари за спорт, малко повече. Вера се е готова. И ти че не дадат спорт. Ти ли ти жемката? Ама, беше подарила на Кирил Хак, като е тази. Ако е тази, ама, не са тук направи, да се гледа. Няма друг куда да търсиш. Тя, дали пари за спорт, за родци, тия каракачани да ги украдат и да оправи нещо друго. Не, бе, не. О, 100% ще ги украдат. Не, бе, аз... Вярно, той Кирил направи едно догоре с Елена, ако искате. Не бе. Казвам, окей. Не искала да инвестирам в Киров. Така че познай кое село влизаме, майко. Майко да не бях, курто у Конари. Тук има ли къща за гост? Яко. Иван Дайко. Мари. Ай, 40. На място. Представи, Кирил искал да е. Ай, аз не знам, че искал да е. То явно още се отдам. Конаре. Отдавна е било, да. Ими, че то преди 5-6 години се захвана. А, да, 5-6 години. Преди ми е, че това прави 3-6 години. Да, чакаме да сме бил, когато сме правили. Да, може да ни пиза, бе, папа, ама, преди 6 месеца ми е бил. Какво не му е позволил, Къде сте нота към грижа ганче, за кой му позволява да прави армията? Защото си мислиш, че го вземеш него, ще вземе, гроби ще се вземе. И баш матката. Дай хората да правят тази изостанова държава, гледай всичко за руски съркуши, те ли дават на хората да правят милионери, милиардери, те ли им дават да правят политики. Им дават, е те си перат парите, нищо няма да правят. Може си узакони, като вземи просто рилка да прави на къде си го носи, кога ли си го носи? Чакай, ще реши или просто да. Ще прави нещо за тази убита държава. Защото всичко се руши, пада, той се ни бада. Ари като много отворен да правят, след че общината умрява от дерел. И купа работа се, папагали. Това беше село в Конари. Аз ми ясно в Магдис, че имах стадион, на Русия не мога да направя стадион. Ти смешна работа, ти защо? Ти милиони на тия проекти, купа и те тук ги казват. Така нали пари, бе. И ще попасат колите след това. Бе, тия пари, мога ли се поръдат големи градове да се направят стадион? Какво може, бе? Може, Магдиш стадион. Да. Кой гай на този стадион? Магдиш в Ягода, в Тулово, с тия стадион, в Пърдица. Знаеш къде стадион с пред на Ягода Пърдица? Да си мисля, ще ми имам перево да виждам. Да си без съоръжението. Да играят контроли, тук да си играят пак. И за мен е чиста пара на Пърдица. Смешна работа. Плевен, виж, Плевен, още малко се наспаднат като друго. Да, да, Плевен, Дуда, Брусе, гледай какъв град голям, футболен. Как този стадион ще може. И руси се връщат до те бяха. Е, и си остана само един думо сега, е основно ще дяло дивенци. Служил 20 лет, чешките да гледат, слагали лесно. Ба, той пак имаше бая хора. Те ли скари? Имаше от Левски обаче. Обаче, почупите стадиона. А, почупите. Тук бе 5 се дал. А, 900 се дал кио. Сериозно ли бе? Да. Ами, нека, нека да ги накажат. При клуба да накажат сега. Ама не. Ами дай ли това е, да го накажат, да ги накажат. Ами не, виновен, прав си, ама на същия принцип, само аз, ама... Същите сме и ние, само табанари. Бле, че сега са се ефектирали, заради това ще служат 20 лет. Те си избудят парите. Той бе, че... Не, той е Левски, не, те... Кой да губят Левски? Той Левски ще плати за ремонта. Шмако ли? Че... Защото тия купаци сега не може, че Левски ходят агитка, че изложи някой да говарни. Той дял дивенци на тия мачо и слага по 5 пазача. Хай забрал полиция, трябва да се плаща. Значи, представяш ли си? Толкова? Е, областния град. Сега имаше полиция обаче. А? Имаше полицията област. Бая полиция бяха добър. Аз мога на такива мачове, що ни ми да си викат полиция, стане някой бил, ще умре човек.
После вырисовал.